Ако имаш бизнес, това видео е точно за теб. Ако имаш познат с бизнес, остани до край. Имаме изненада. Здравейте, аз съм Никола и съм партньор в дигитална агенция New Era. Здравейте, казвам се Людмила Ретов. Здравейте, аз съм Светло. Съм креатив директор на дигитална агенция New Era. И съм част от екипа на New Era. Ние сме дигитална агенция New Era и нашата мисия е да предложим цялостни маркетинг решения за бизнеса ти, независимо дали е среден или голям, независимо от индустрията, в която се намира. Занимаваме се с всичко необходимо за извеждането на бизнеса на едно ново, по-високо ниво. Започваме с заснемането на професионални видеа. Започваме от TikTok видеа, които привличат младата аудитория, до рекламни клипове за всяка платформа. Също така има опит в заснемането на събития, интервюта, подкасти и дори късометражни филми. Ако имаш нужда от вебсайт или настоящия такъв е с графиката на първия Тетрис, създаваме и поддържаме сайтове, които са както функционални, така и елегантно изглеждащи. Освен това, създаваме и поддържаме рекламни кампании в рекламните мрежи като Facebook, Instagram и Google, както и TikTok. За да гарантираме силно и постоянно дигитално присъствие, предлагаме графичен дизайн, управление на имейл маркетинг и други услуги, с които бизнесите изглеждат впечатляващо и професионално. Всяка една от тези услуги е част от нашия затворен кръг. Стратегия, обединяваща всички отдели и гарантираща ефективни маркетинг усилия. Тази комбинация отключва успешно и оптимално развитие на бизнеса. Свържи се с нас още днес и гарантирай внимание на своя бизнес с New Era. Време и за нашата изненада. Ако препоръчаш клиент, който сключи месечен договор с нас, ще получиш 10% от стойността на договор за всеки месец за 10 месеца. А за еднократна услуга изплащаме 20% на мига.